Като строител на луксозни сгради, ние знаем, че прозорците в едно помещение трябва да бъдат по-големи, по-голяма осветеност на помещенията, за да може обитателите се чувстват по-комфортно. Колкото повече светлина влиза през прозорците, толкова по-голям е комфорта на обитателите. Същевременно, колкото по-големи са прозорците, толкова по-големи са и проблемите, които трябва да се решават. Проблеми с конструкцията на профилите, с устойчивост на профилната система, проблеми с по-добра топлоизолация, по-добра слънчезащита, с по-добра устойчивост на стареене на самите профили. След внимателна преценка и анализ на предлаганите прозоречни системи на пазара, ние решихме, че профилите на РХАО и в частност профилите Geneo отговарят на нашите изисквания. В лицето на фирма РХАО ние намерихме партньор, който отговаря на нашите високи изисквания за доставчик на прозоречни системи, партньор, който е с поглед в бъдещето, партньор, който ни подпомага както с иновативни, така и с технически решения във всички фази на строителството, от проектирането до завършването и реализацията на обекта.